Здравейте! Едно майсторско видео. Трябва да прегледам контактите на един апартамент, а те са доста. И сега ще замериме между фаза 0 и земя какво е положението. В момента малко мърда волтметъра и мерим между фаза и 0 в контакта. На дисплея показва 237 волта. Надявам се вижда. Така, вадим едната сонда, така да наречем, и докосваме ето земята. И какво да гледаме? Чудо! 36 волта. Така, ясно, има проблем с земята. По принцип, ако тук е фазата, където мисля, че е, трябва да е 230 и няколко волта. Така, пак мериме нулата, 237 волта. Сега вадиме от фазовия проводник и докосваме земята. И какво гледаме? 5 волта. Така, само секунда да си извадя фазомера. Малко от инструментите. Така. Поставяме. И малко е старичък, спомен от дядо ми фазомера. Слагаме тук и точно тук е фазата, свети. Сега, какво трябва да направим? Развиваме, за да видим контакта какво е състоянието и какво е направил майстора. Може би майстора е от тъмен субект. Кой знае? Така, ето го контакта. Контакта е читав. Читава марка. Но какво виждаме тук? Кабелче няма към земята. И съответно това играе. Другите не играят. Тук нулата така лекичко се върти. Както е. Показваме. Свети. Не знам дали ще се види на камерата. Не свети. Това е под напрежение. Не го правете у дома. Така, развиваме, за да отключим от стената контакта. И още малко. Опа, вадим го. Вадим го още. И какво да видим? Ами, какво да видим? Няма, понеже инсталацията е двупроводна, от нулата им отива към земята, т.е. да защити. И ето защо имаме напрежение, което се индуцира точно тук. Та това е. Продължаваме, като сложим кабелчето. И така. Липсващото кабелче го сложихме ето тук, между нулата и земята. Сега само да нацентрим. Обръщаме го, ето е така. Отвътре обрахме и пръха и трябва да пуснем препанствера. Може само да пуснем препанствера. Благодаря. Пуснахме предпазителя. Замерваме дали има фаза вече. Фазата светна. Тук не свети и нулата, естествено. Земята също не свети. Почваме да мерим между фаза и земя. 238 волта. Мерим между фаза и 0 по-скоро. Мерим земята и показва 238 волта. Закачаме 0 към земя и гледаме естествено няколко миливолта. Нормално, вътре има съпротивление. Ами, това е. Така се прави. Грубо казвам, не съм професионален електротехник за домашни нужди, но не правете това от дома. Извикайте баш специалист, а не тъмни субекти. Чао!